Здравейте, колеги! Смятаме да започнем нашия вебинар на тема SOLIDWORKS 2019. Тук ще разгледаме само и единствено новите функционалности, които са за SOLIDWORKS, без да включваме останалите продукти, които са от фамилията. За всичките останали продукти посещавайте нашия сайт и следете за новини, където ще направим още допълнителни уебинари, които ще бъдат на различни теми за различните продукти. Това е SOLIDWORKS 2019 и всички негови нови функционалности, които излязоха с последната версия. За тази цел ще разгледаме едни изгубени единици и детайли, които са част от този телескоп, който виждате на екрана си, който е съвместна разработка на Канада, Франция и Хавай. Но преди това едно кратко видео. As a scientist, I have to build the puzzle pieces that I need to build this history of the universe. A Kinder-Friends telescope is multifunctional. We need to think about solutions to improve the instrument, to make things work. One of the most impressive discoveries that we made here is an object that came through the solar system and we're able to catch it. So we're trying to predict the evolution of the universe for the future. Така, това беше видеото за споменатия вече телескоп. Той се намира на Хавайските острови в кратера на вулкана Мауна Кеа и е заобиколен от още допълнителни други такива телескопи и обсерватории. Но в случая той е един от най-старите в експлоатация от 79-та година на миналия век и е с доста дълга история с иновациите, които са в него. Няма да ги изчитам всичките. Сами може да си прочетете и да се запознаете за какъв телескоп става на въпрос. А това са няколко изображения, които учените са прихванали от с помощта на този телескоп. Относно SOLIDWORKS, с SOLIDWORKS е направена горната част на този телескоп, като долната част, съществуващата, остава непроменена, а се създава една чисто нова горна част. И сега с помощта на тези сгубени единици ще ви покажем новите възможности на SOLIDWORKS 2019. Разделили сме ги в три точки – производителност, внимание към детайлите и иновации, като директно преминаваме към първа точка – производителност. В версия 2019 на SOLIDWORKS изцяло е променен начина, по който системата визуализира и работи с големи изгубени единици. В предишните версии можеше естествено да се ползва така наречения режим Large Assembly Mode, но когато този режим се използваше, се намаляваше визуализацията на част от детайлите и тяхната яснота. За целта искам да ви пусна едно видео, където в първата му част, това е SOLIDWORKS 2018 с включен режим Large Assembly Mode и се разглежда една доста голяма сгубена единица. Виждате, че щогоде въртенето на модела е прилично и може да се работи добре с него. Но когато се спре режима Large Assembly Mode, да, визуализацията се подобрява безспорно, но както виждате, движенията стават доста накъсани, съответно доста трудно и неудобно за работа. В сравнение с това, това е SOLIDWORKS 2019,
се, където само за някакви прости движения, тип завъртане на модела или неговото приближаване. И съответно това изоставане става все по-голямо и по-голямо с повечето работа. На какво се дължи тази промяна? Ами това е благодарение на отчитането на всички параметри на професионалните видеокарти, с което вие получавате една по-бърза визуализация на модела и съответно подобрявате цялостно вашата производителност. Относно самия SolidWorks, тази новост е ето тук в системните настройки, Performance и най-долу има една отметка, която е Enhanced Graphics. Ако искате да използвате всички параметри на вашата професионална видеокарта, е добре тази отметка да бъде поставена, така че да се възползвате максимално от подобрената производителност на продукта. Следващата част, която отново е свързана с работата с големи изгубени единици, е режимът Large Design Review, с помощта на който големите изгубени единици отварят в рамките на няколко секунди. Самия Large Design Review не е новост, има го от доста години в SolidWorks. Новото в случая е, че до сега можеше с Large Design Review само да преглеждате сгубените единици, докато от тази версия 2019 вече може да се пристъпи към работа в този режим. Какво може да правите, ще ви го покажа директно нагледно с ето тази сгубена единица, която е първият етаж на нашия телескоп. Отварям сгубената единица в съответно режима, който споменах, Large Design Review. Така и след като се отвори нашата сборка, тя не е малка, съдържа достатъчно компоненти в нея. Виждате, това е целият първи етаж, с който е доста лек от към работа в графичната област. Какво може да правите в този режим? Първо, стандартно може да измервате без каквито и да било проблеми. Може да създавате разрези в всяка една от посоките, съответно. Друго може да скривате компоненти, така че те да не ви пречат, ако имате допълнителна нужда от работа. А може, естествено, различното, което казах в този Large Design Review режим. До момента виждате всички компоненти, които са тук, с една иконка с едно око, т.е. те са заредени в най-лек вариант. Но с штракването на един бутон мога да вляза в режим на редакция на тази сгубена единица. Като какво се промени? В дървото се появиха съответно равнини, скици, които също могат да бъдат визуализирани в нашата сгубена единица. Допълнително имате възможност да изтривате компоненти по стандартния начин с бутон Delete. Ето така. А след като може да изтривате компоненти, може да добавяте такива през базовите команди Insert Component. Добавям си ето тази помпа, която е тук. Мога да се ориентирам първоначално. И освен, че може да се добавят такива компоненти, може и да създавате връзки между тях, което отново става по най-стандартния начин за работа в SolidWorks. Така, след като добавя и втората връзка,
помпата е на точно определеното за това място. Друго, което може да правите в този режим, е конкретната помпа, която поставих тук. Мога да зареждам и доста бързо друга нейна конфигурация. Така и мога да си скрия вече и скицата, която няма да ми трябва. Така. Освен за стандартни компоненти, този режим на работа поддържа и компоненти, които съдържат в себе си така наречените магнитни връзки, като просто трябва да поставите компонента на желаното от вас място и той ще се позиционира правилно. Освен всички тези промени, които могат да бъдат правени в този режим, за който говоря, всичките те могат да бъдат естествено и запазени, така че да сте сигурни, че всичко, което сте наработили до момента, ще бъде отразено и ще бъде запазено където трябва в изгубената единица. Отново ще си покажа скритите компоненти. И на този етап работата ми по тази изгубена единица може да приключи. Та видяхте в режим Arch Design Review как може да добавяте и изтривате компоненти, съответно да създавате връзки, да сменяте конфигурации и съответно това да става доста по-лекотен и лесен вариант за доста големи сгубени единици. Та продължаваме напред с още подобрения, свързани с работата с сгубени единици. За целта отново се връщам в SOLIDWORKS и отварям следващата сгубена единица, която изглежда ето по този начин. В нейното дърво на построенията мога да видя, че имаме някакви доста проблеми с връзките, но тъй като те са подредени една след друга по начина, по който са създавани, доста трудно мога да се ориентирам коя поред какво прави. Вече в версия 2019 имате възможност да групирате връзките по статус, като когато стартирате тази опция, имаме 100 връзки, които са безпроблемни, имаме две такива, които са с грешки. Тези грешки могат да бъдат доста лесно поправени, което се съответно смени проблемния компонент. Утвърждавате командата, давате възможност на SOLIDWORKS директно да замени навсякъде тази липсваща компонента и вече нямаме такива проблемни връзки. Другото, което виждам, имаме ни 4 връзки, които са предефинирани. Когато потисна две от тях, отново нещата си застават на местата. Една липсваща, която директно може да бъде изтрита. И виждате как благодарение на това групиране на връзките, доста бързо може да се поправят грешките, които са възникнали в конкретната сгубена единица. Другото, което е налично, тук виждам една папка в дървото, в която се съдържат всички крепежи, които са взети от тулбокса на SOLIDWORKS. И виждам, че пред всяко едно от името има символа тиренце, който отбелязва, че компонента не е напълно дефиниран, т.е. има свободна степен на свобода. Така, как това може да бъде премахнато, вече имате опцията директно тук на десен бутон върху Mates, имате Lock Concentric Rotation. С това щракване на тази опция абсолютно всички крепежи вече са напълно дефинирани, така че да нямат никакво движение, което допълнително олекотява и изгубената единица, докато работите с нея. Тази опция е налична и да бъде поставена системно, така че абсолютно всеки компонент, който вие
поставите като от тулбокса, той автоматично да му бъде заключена въртенето около оста му. Следващите подобрения, които са свързани с създаването на разгубени изгледи, така наречените Exploded View. За целта отварям следващата разгубена единица, която ще бъде този Telfer, където предварително е създаден един такъв разгубен изглед, който може да бъде разгледан в детайли. Нещо, което ми прави впечатление, е, че тези шайби тук не са разгубени, и другото е, че тези крепежи се преместих след като беше разгубен капакът, чисто като подредба в стъпките не е направено правилно. Какво е новото при разгубените изгледи? Вече имате една такава лента, с която може да се върнете назад в историята и да прегледате всяка една стъпка, една по една, и да намерите къде са ви съответно грешките, и с провлачване, което също е новост, може да ги подредите в правилния ред. Отиваме по-напред в историята и достигнахме и до момента с тези шайби, които не са разгубени. Влизам в стандартно в редакция на разгубения изглед. Вътре в самия него тази лента е на абсолютно същата позиция, където съм оставил отвън, така че да сте сигурни, че нещата са точно там, където сте ги оставили и където искате да редактирате. С няколко клика на мишката променям този пропуск и мога да изтегля линията до край. Друга новост, която е свързана с разгубените изгледи, е, че мога да маркирам някои от стъпките и директно да ги подтисна, без да е нужно да ги трия и те да не се виждат в нашия изглед. Както виждате, след като излязох от режим на редакция, тези връзки също си остават подтиснати, т.е. тези стъпки, и аз мога допълнително да реша кога ги покажа и да ги визуализира. Последната новост, свързана с разгубения изглед, е, че видеята, които се създават на самото сглобяване, до сега може да бъдат запазени само в AVI формат. Е, вече това не е така. Имате доста повече възможности. В случая MKV, MP4 и така нататък. Така че вашите видеа директно да бъдат запазени в формата, в който вие решите да ги показвате на ваши клиенти или на ваши служители, ако трябва да се правят някаква обучителна документация. Та, най-общо казано, видяхте вариантите и новостите, които са свързани с работата с връзки, тяхното групиране, автоматичното заключване на завъртането на компонентите на тулбокса, както и подобренията в работата с разгубените изгледи. Още инструменти, с които може да подобрите производителността при работата с големите сгубени единици. Следващия инструмент и следващата новост, която трябва да се спомене, е командата Defeature. Самата команда не е нова, но е новия метод, по който може да направите самото опростяване на модела. Командата Defeature се използва за опростяване на сгубени единици, като в случая сами се сещате, че този Telfer не е нужно да бъде в абсолютно пълна деталност, когато се визуализира, например, сгубена единица на целия телескоп. И друг вариант е защита на интелектуалната собственост. По този начин вие може да си скриете някакви ключови компоненти, които да не искате да показвате на ваши клиенти, да речем. Така, самата команда ще я покажа на абсолютно същия модел. Стартирате командата Defeature. Новото, както казах, е метода, по който може да се направи самооптяване. Така,
преминавам към следващата стъпка, където следва избиране на отделните компоненти и съответно след това може да избера и начина, по който те да бъдат опростени от едно падащо меню. Първото нещо, което е, избрах няколко компонента, които не искам да бъдат опростявани по никакъв начин, защото те сами по себе си са достатъчно прости като геометрия. В момента, в който създам първата такава група, SolidWorks разделя екрана на две части, където синхронно виждате оригиналния и неговото опростено копие. Така, следващите компоненти, които бъдат опростени. За целта ще използвам командата Select Identical Components, която автоматично ми маркира идентичните детайли. И ще избера още допълнително тези три компонента. И искам тяхното опростяване да бъде тип цилиндър. Избирам да бъдат добавени в групата. И останалото нещо ще бъде свършено с формата на цилиндър. Следващата стъпка, още няколко компонента, които ще бъдат ето тези, които ще бъдат опростени с Polygon Outline, нещо като стандартен екструд, команда за изтегляне с правоъгълна скица, най-грубо казано. Потвърждавам и тук и отново системата свършва всичко останало. И последният вариант, който е свързан с това опростяване, е общо взето максимално близка форма до съществуващата, нещо като автоматично взимане на самата форма. Допълнително мога да си добавя равнина за ориентация и отново да потвърдя. По този начин виждам опростеното и реалната сгубена единица. И накрая съответно имам опциите, които са да запазя конкретното опростено копие, като мога да го публикувам на 3D Content Central, мога да запазя настройките за бъдещо използване на самата команда, а мога да запазя и като нов модел опростения ми вариант, като след като го запазя, мога да го използвам многократно повече пъти. Така изглежда опростения модел, а така изглежда неговото дърво на построение, както виждате. Единственото е компоненти от Defeature командата. Затварям всички тези компоненти и се връщам в презентацията. Видяхте как доста лесно с новия метод на командата Defeature може да опростяте модела, да запазвате ново негово копие с връзка към оригинала, да е максимално близо до реалната форма опростения вариант и съответно хем да си улекотите работата с големи изгубени единици, хем да сте сигурни, че вашия интелектуален труд ще бъде защитен. С това приключих първа точка, която е свързана с производителността и подобренията в нея, като по този начин с новата версия 2019 може да решите най-големите си предизвикателства при проектирането.
Продължаваме към... Така, новото тук е нов инструмент, с който може доста бързо и лесно да създаде заварени конструкции. За целта ще си отворя още един файл. Ето това представлява нашия файл. Празен part файл, който съдържа само повърхнини и една единствена скица, която за първоначално даже ще скрия, защото няма да ни трябва. Новия инструмент се нарича Structure System и с негова помощ доста лесно, без да е необходимо да имате или да създавате 3D скица, може да създавате заварени конструкции, като първо си изберете профила, който искате да бъдат създадени, и след това може, маркирайки всички повърхнини, системата автоматично ще хване ръбовете и ще постави на тяхно место профили. След като поставите тези профили, може да бъде да потвърдите. И по всяко време може да маркирам, да речем, вертикалните профили и да ги сменя като дори като тип. В случая ще ги заменя с кръгли от първоначалната квадратна форма. Потвърждавам и виждате колко лесно се изгради основата на една такава заварена конструкция. Ще си скрия повърхнините и може да пристъпя към следващата част от работата. Визуализирам си скритата скица и тук ще поставя пак отново кръгли профили, само че с по-малък диаметър. Директно маркирам елементите на 2D скицата и потвърждавам командата. Друго, което може да правите в този инструмент Structure System, е създаването на второстепенни профили, които след като им изберем отново да бъде, може да изберат две равнини, в случая тази равнина Plane 3 и Top Plane, като идеята е, че в тези равнини директно ще бъдат поставени профили между компоненти, които маркирам. Ето така. Избирам си един след друг компонентите и виждате, че точно в двете равнини, които избрах, системата ми постави тези компоненти. В момента, в който тръгна да излизам от Structure System режима, системата ме кара да покажа кои са, т.е. как да бъдат оформени връзките между два компонента, които се допират. В простия случай, когато са само двата компонента, избирам този вариант, а за сложните ъгли, където се засичат повече от два профила, имам възможност за всеки един от тях да избирам и да променям реда и съответно изрязването на всеки един от профилите. Като когато потвърдя и направя всички промени, нашата заварена конструкция е почти завършена. Остава ми само много набързо да направя едно размножение на ето тази част. Потвърждавам и вече нашата заварена конструкция е приключена. Та видяхте как
Имате повече възможности за работа с заварени конструкции, не сте зависими вече от 2D и 3D скиците, може директно да работите с повърхнини и съответно доста бързо да създавате сложни заварени конструкции. Остават да ви покажа няколко допълнителни удобства при работа с детайли. Първото нещо, което е проверка за засичане. Тази опция съществува в SolidWorks от доста версии, като ограничението и беше, че тя работи само в сгубени единици. Е, това вече от 2019 версия не е така, защото това е налично като команда и в детайли. Тук имам един детайл, който е заварена конструкция. И в момента, в който си стартирате командата, SolidWorks ще провери дали някъде сте пропуснали да изрежете или да оформите съответно компонентите, които се допират едни други, което особено при работа с заварени конструкции, ако не се вгледате внимателно, може да го пропуснете. Е, вече тук системата директно ви уведомява къде сте забравили да изрежете правилно профилите, и то на ниво детайл, което може да ви спести доста време и доста работа допълнително. Следващото е свързано с командата Tap & Slot. Това е команда, която SolidWorks показа за първ път във версия 2.18, като с нейна помощ може да създавате такива зъбчета и съответно отвори в другия детайл за цел правилно и точно сгубяване, и то в доста бързо и лесно. Е, в версия 2019 следва доста промени, които са свързани и подобрения с тази команда. Първото, което е, вече самите компоненти могат да бъдат групирани, така че лесно да бъдат управлявани и да бъдат променяни техните стойности. Допълнително от това, във версия 2019 имате възможност да избирате как да бъдат оформени самите отвори, дали да бъдат с закръгление, с фаска или с кръгово освобождаване в ъглите. Предишната версия, единственият ви шанс беше правоъгълник. Другото, което е, може да штраквате с един клик на мишката, може да поставяте отметка, така че офсета да ви бъде еднакъв от всички страни. И последното, което е новост, до сега, ако искахте да оставите хлабина, в случая за заварка и зъбчето да ви е по-късо от края на детайла, това при проходни отвори не беше възможно до момента, вече е налично, така че това спокойно може да го използвате, ако искате да има такава хлабина за заварачен шеф. Така, видяхте новия вариант за ръбовете на отворите, с закръгление, с фаска и съответно кръгово. Видяхте тази опция, която е да може да бъде по-къс за края на детайла, и съответно видяхте и начина, по който може да се групират избраните компоненти. И сега следва удобства при работа с детайли, които обаче ще ви бъдат представени от колегата ми Велислав Русимов. Сега ще му дам думата на него. Здравейте на всички от мен. Ще продължа нататък и ще се постарая да бъда максимално бърз в представянето. Продължаваме с удобствата при работа с детайлите, а именно съвършенстваното използване на импортирани файлове. Миналата година вие видяхте как вече SolidWorks добави възможност да се импортират мрежови тела. Тук сме създали един модел, това представлява един джойстик на сърф, който е моторен сърф.
Ако погледнем малко по-внимателно джойстика, виждаме, че той се състои от няколко компонента. Имаме си и бутон. Основната дръжка е от две части. За целта обаче нека видим как стигнахме до това положение. Първо, нека видим как да си играем, как да точно да нашия 3D модел от сканираната геометрия. Отваряме си сканираната геометрия, сами може да видите, че това е тяло от мрежа, съставено напълно. За целта обаче ние трябва да създадем и нашия 3D модел. Тук на помощ идва една нова функционалност, наречена слайсинг, позволяваща ни да създадем различни скици, различен наброй скици, както виждате в случая, да бъдат разположени също така и на различно местоположение. Тези скици могат да бъдат използвани в последствие, а разбира се, ако не ни устройва местоположението им, да бъде преместено и ръчно. Както виждате в случая, лесно мога да манипулирам местоположението им, така че да ги предвижа на подходящи за работа места. Нека вдигнем и тази скица и виждате как всички скици се придвижиха до нужните места. Вече 3D моделът, мрежовото тяло, няма да ми е нужно, така че ще го скрия. От тук нататък продължавам в работата с повърхнини, чрез Surface и нека си създадем един Loft Surface. Нека изберем вече създадените скици, така че да визуализират даденият обект. Ето, създадохме нашата повърхнина, нашите стени, но тук имаме само един модел, а видяхме въпрос за детайл, който може да се разглобява. Нека разделим тази повърхнина на две отделни части. И виждате вече, че имаме две отделни части, които ще ни спомогнат за бъдещото разглобяване. Следващото нещо, което искаме да направим, е да сложим и различни лепенки, като в този случай ще използваме логото на Mako, на този сърф, за който ви казах. За целта нека го поставим на удобно за нас място. Придвижим и следващото нещо, което ще искаме да направим, е това лого да го разпространим върху двете повърхнини. Допреди имахме възможност да проектираме само, т.е. един затворен контур, като също така имахме ограничение върху колко повърхнини да бъде разпространена, тази скица, тази геометрия. В този случай имаме възможност да го разпространим и от двете страни и виждате, че нямаме абсолютно никаква трудност. Следващото нещо, което ще направим, този модел вече не е нужен, следващото нещо, което ще направим е да разгледаме, докато сме си още на ниво Surface, работим си с Surface, нека разгледаме този бутон тук. Какво е характерно при него? Той е отново Surface модел. И тук имаме отвори, Delete Hole е изведена на по-удобно място, така че ни позволява по-лесен достъп до командата. Нека си селектирам обектите, които искаме да бъдат премахнати, разбира се. Ги оцеля. Нека ги премахнем и виждате, че създадохме едно твърдотелно тяло. Следващото нещо, което ще разгледаме, е една възможност. Хайде, след като сме подхванали аз и колегата Иво, сме видяли, че може да виждаме интерференциите в асемблитата. Нищо ново тук, но виждаме, че кабелът минава през ръкохватката, която сме изградили. За целта ние трябва да освободим
и това ще направим. За целта обаче ще редактираме детайлът си и ще му създадем фаска. Тази фаска, желанието ни да бъде тази фаска, обаче е тя да бъде по-малка и да не отива от край до край на ръба. Имаме тази възможност вече с SOLIDWORKS 2019. За целта избираме си опцията Partial Edge Parameters, при което имаме възможност както ръчно да зададем размери за офсет от краищата, така и с мишката да провлачим крайните точки, откъде до къде искаме да се простира нашият модел. Разбира се, ще си направим, ще си въведем и размери, при което ще потвърдим. Това е нашият модел. Виждате, вече направихме нужното освобождение. Следващото нещо, което трябва да направим обаче за тази ръкохватка, е да видим гуменото уплътнение, което ни позволява по-добро сцепление на ръката с въпросния джойстик. Това е един модел, който е създаден по-точно тези текстури, тези ръбове са създадени ръчно чрез отделни градивни компоненти, но това сами знаете колко много трудности ще ни създадат. По-лесен начин се вижда вече в SOLIDWORKS 2019. Благодарение на новият начин ние може да използваме текстури, от които да създадем, от които да използваме текстури и да създадем 3D обекти, както виждате в случая, дали ще бъдат отвори, дали ще бъдат изпъкналости. А всъщност как става това нещо? Нека разгледаме и в действителност. Ще си създадем една текстура на празно поленце. Ето тук я поставяме. Нека малко редактираме тази текстура. Така че да имаме абсолютно по този начин да зададем и големината. По такъв начин и след което, ако отидем в списъкът с тела и щракнем с десен бутон на него, вече виждаме и новата опция 3D Texture, която ни позволява съответно да маркираме текстура, която сме направили предварително, да изберем мрежата колко да бъде ситна, т.е. колко да бъде ясно изображението ни, колко да бъде изпъкнало нашето изображение, виждате как в тази ситуация колко напред изпъкнаха обектите, разбира се, може да ги направим и вдълбнати, нека намалим малко, по този начин да се върнем към моделът и това нещо ние може да го директно да го произведем, а също така може и да го пуснем за принтиране по никакъв начин. SOLIDWORKS не ни ограничава в това нещо. А най-хубавото е, че може да го използваме и директно в нашия си модел. За целта отново съм при джойстика. Нека си сменим тази конфигурация с новосъздадената. И виждате, тези текстури вече са добавени и сме готови да изпълним нашето изделие и да го пуснем в производство. Така, след като сме постигнали това нещо, нека преговорим какво направихме, а именно разгледахме възможността на SOLIDWORKS вече да се създават частични закръгления и фаски. Имаме възможност за изтриване на отвори от стени, нови възможности за проектирането на кривите и последното, което показахме, 3D текстурите, с което наистина си правим по-лесна работата с сканираната геометрия. Добре. Нека продължим и нататък с нашата работна среда вече. За какво става на въпрос тук? А именно имаме един прозорец, който се появи още миналата година. Този така наречен home screen. При него имахме няколко таба. Един от тях е табът Recent с последно използваните документи. В този таб вече броят на документите нарасна на 100.
Разбира се, появиха се и филтри, които ни улесняват дали искаме да разглеждаме само партове, само сгубени единици или чертежи. Ако обаче искаме да намерим обект, който е знаем само по име, разбира се, може да използваме търсачката и след което да си го селектираме. Следващото нещо, което имаме като подобрение в работната среда, а именно това са работата с връзки. Сега ще разгледаме и какво се има предвид с тези връзки на градивните компоненти в сглобената единица. Целта, нека се върнем и в програмата. Така, връщаме се в програмата и какво ни прави впечатление тук? Много от компонентите и по-точно градивните компоненти имат връзки с сглобената единица. Това е лесно да го видим, когато знаем за какво става на въпроса си. Както виждате тук, имаме една скица, която е свързана с останалите компоненти в сглобената ни единица. Сега, ако штракнем върху тази точка тук, ние имаме вече възможност да прекъснем връзката или да заключим, като SolidWorks ще ни изведе диалогово съобщение с исканата от нас команда за потвърждение. Това е единият вариант, но както виждате, това е голяма сглобена единица и другият вариант, за да видим абсолютно всички връзки с градивните компоненти, е да използваме опцията External References. Благодарение на нея ни се появява диалогов прозорец, от който може да следим всеки един компонент, от който са създадени и от който зависят връзките с градивният компонент, да видим техният статус. Виждате ето тук току-що създаденият, току-що заключената връзка, като може да си създаваме, т.е. да прекъсваме нови. Ако погледнем обаче моделът, той не е видим в работната среда, затова може най-спокойно да използваме улесненият бутон Isolate, който се намира ето тук. Приближаваме си моделът и нека разгледаме последният градивен компонент, това кръгоразмножение с какво е прихванато. Виждате, че това кръгоразмножение е прихванато с някой друг обект. За целта ние може да прекъснем тази връзка чрез командата Break. Потвърдим отново в този диалогов прозорец и да се върнем в нашата си сглобена единица. Тук виждаме ново прекъснатата връзка с съответният символ. Може да си редактираме тази връзка, като вече на липсващата повърхнина да използваме налична такава. Нека си потвърдим и вече може да си излезем от нашия модел. Следващото нещо, което ще разгледаме, е едно нововъведение, една необходимост, която изпитвахме през годините. А именно, виждате тук, че в моделът трябва да имаме едно освобождение между двете стени от 50 метра. И ако случайно започнали редакция на нашия градивен компонент на височината му, до момента не беше възможно да използваме командата Measure, тази рулетка. Вече е напълно възможно това нещо и може да се използваме Measure по всяко едно време на нашата работа без никакво притеснение. След което, ако забележим разстоянието тук, виждаме и колко трябва да си намалим нашия модел. Може да си го намалим. И по никакъв начин не изпитахме каквито и да е затруднения с това нещо. Добре, нека се върнем и малко и на презентацията, да преговорим за какво става на въпрос, какво видяхме до момента, а именно този инструмент Measure. Благодарение на тези нововведения или по-скоро подобрения, ние подобряваме нашата производителност и мощност в ежедневието си. За сега нека продължим вече и към една дългочакана тема – чертежите и какви са новостите тук.
за целта. Нека се върнем в SolidWorks и да отворим даден чертеж. Виждате вече статусна лента за отварянето и на чертежи, не само в сглобени единици. Разбира се, това нещо може да се прекъсне, но имаме вече и още други новости, една от които е възможността за създаване на сечения спрямо два ръба. По този начин ние трябва само да си изберем два ръба, къде да бъде направено сечението ни, и виждате, че перпендикулярно на тези два ръба, ние си създаваме в сечение. Наистина доста удобна функционалност, без да е нужно ние допълнително да правим каквито и да е други интервенции, изгледи или нещо подобно. Също така виждаме нововъведение и при символите за допуските, а именно вече имаме възможност да добавяме символи не само за главните допуски, общ символ за двата допуска, а може да бъдат и за горният и долният допуск. Ако продължим нататък, неизменно в ежедневието ни доста често използваме таблиците на отворите. Това нещо е подобрено и в версия 2019, като са добавени нови възможности и тук. Както с буквено значение, така и с цифрово, но вече може и ръчно ние да редактираме тези символи. Както виждате тук. Като, разбира се, може да си подобрим малко визуализацията тук. Ни спира да го направим и директно с контекстното меню от тук. Може да си изберем от списък нужният таг за нас, като той се визуализира и в графичната ни среда. Следващото нововъведение в SolidWorks е доста полезно, бих казал, за чертежите, на които са използвани значително и голямо количество изгледи. Знаете колко много се осложнява един модел, когато имаме много изгледи, редакция и връщане, съответно връщане в чертежът. Чертежът винаги се апдейтваше абсолютно всякъде. Сега може да си селектираме един или няколко изгледа, които да не бъдат обновявани и да бъдат изключени от обновяването чрез опцията в Property Manager. След което, ако искате сега, даже може да го направим това нещо, да си редактираме размерът, някои от размерите и примерно да сменим този размер на 12. Ако виждате, чертежът се апдейтва, но не всички изгледи. Тези изгледи, които сме маркирали да не бъдат апдейтвани, не са апдейтнати, но те могат да бъдат апдейтвани време, чрез селектирането им по-отделно или в група и избирането на опцията Update View. Апдейтна. Като част от, разбира се, за чертежите, новият инструмент за сечение, подобренията при таблиците на отворите и отлагането на обновяването на определени изгледи. Следващото нещо, което ще покажем при чертежите, е подобрението при спецификациите, а именно сега ще се върнем на една спецификация, която предварително сме създали. Знаете, че при отваряне на лентата отляво, ние може да видим визуализации на спецификации на определените компоненти, които са добавени в спецификацията. Ако обаче
запаметявахме тази таблица в Excel, ние не виждахме определените компоненти. Вече имаме опцията Thumbnails, която ни позволява да видим тези компоненти в екселската таблица. За целта, нека отворим една екселска таблица. Да отворим екселската таблица, която сме създали. И виждате тук пълният набор от компоненти с изображение, съответстващо на този ред. Това наистина страшно много ще подобри възможностите на колегите ни от отдел логистика да знаят все пак какво сме поръчали да се закупи или да се сглобява. Сега, приключваме с чертежите и продължаваме, т.е. приключваме и с този раздел, внимание към детайлите. А продължаваме с третият последен раздел, иновациите. Какво имаме тук? Имаме, вече започваме да разглеждаме все повече и повече дисплеите с сензорно управление. А именно тук е подобрена работата с сензорните екрани, поддържа се повече типове скицирани обекти, ръчно въвеждане на размери имаме, а също така редакцията и управлението на проектите е много по-лесно. Нека видим за какво имаме предвид. Това е въпросният моторен сърф, за който ви говорих. Трябва да създадем перка на този сърф. За целта може да използваме вече Microsoft Surface Dial, за да завъртаме компонента, да го приближаваме и наистина да навигираме доста по-удобно чрез тези сензорни екрани, така че даже да го правим наистина и в движение. Следващото нещо, което имаме като нововведение, е възможността SOLIDWORKS да разпознава геометрия, свободни контури. И както виждате тук, след изчертаването му, ние имаме един сплайн, който не само, че сме го изчертали, може и да го редактираме. При да е обекта, по никакъв начин SOLIDWORKS не ни ограничава за използването и на други обекти. Също така са добавени възможностите за разпознаване на геометрични обекти за канали. Тези канали и въобще всяка геометрия, която виждате тук, не само, че може да бъде разпозната, но може да бъде и оразмерена. Отново, чрез нашата писалка, вижда как просто се селектира даден обект и се изписва размерът му. Разбира се, за тази цел би е нужен дисплей с сензорно управление. Какво става, когато искаме обаче да правим сглобени единици? Това нещо е подобрено и тук в SOLIDWORKS. За целта ние имаме автоматично застопоряване на обектите, така че сглобената ни единица да не се движи, докато ние я сглобяваме. Разбира се, може да разгледаме и как става самото движение, както в случая. Няма да спираме с дисплеите с сензорно управление, а ще продължаваме с други възможности. Нека само преговорим за какво говорихме до момента, а именно поддръжката вече на криви, канали, така наречените слотове и тяхното размеряване. Благодарение на тези инструменти ние лесно може да използваме SOLIDWORKS вече и в движение на нашите устройства. Следващото нещо, което искам да разгледаме, е 3D бележките. Тук вече имаме възможност за свободно създаване на 3D бележки върху детайли, изгубени единици. За целта ние трябва да си изберем, защото тези бележки ще бъдат прихванати директно за определеният изглед. Ако искаме да създадем нова 3D бележка, това става много лесно. От дървото на построение просто ще си штракнем с десен бутон върху папката Markups и ще
изберем инсерт. При което и какво да бъде променено по нашата сглобена единица, като по всяко едно време може да използваме и други текстури и други стилове за писане. Тези 3D бележки могат да бъдат също така експортирани за хората, които не притежават SolidWorks, да им бъде по-лесно. Файловите разширения могат да бъдат както графични, така и в PDF формат. Така, приключваме с нашите 3D бележки и продължаваме нататък. А именно 10 пъти по-бързо, благодарение на създаването на по-малко пътеки. Също така имаме добавени възможности за физически ефекти в реално време. Това може да бъде гравитация, примерно може да изпускаме обекти от определена височина, да видим как те ще застанат свободно на пода, без да е нужно ние предварително да ги манипулираме по какъвто и да е изкуствена вибрация, като тези видеа да бъдат записани и дискети в видео е следващото нещо, което разглеждаме, а именно вече в SolidWorks Visualize имаме възможност, освен да създаваме видеа, да внедряваме вътре в тях други видеа, които да бъдат показани заедно с нашите обекти. Следващото нещо, което е доста интересно за мнозина от вас, предполагам, е именно възможността да създаваме виртуално шофиране, рендериране. Както виждате, благодарение на създадени точки, ние може да зададем определена кола, примерно, да спазва тези точки, да се движи през тях, да движи гумите си наляво дясно, като разбира се, тези движения могат да бъдат не само с точки, а буквално като на видеоигра, така че да управляваме ние колата, а сега може да видите и малко рендерирания, готови промортисьорите на автомобилите се движат, въобще изображенията са впечатляващи. Така, следващото нововъведение в SolidWorks Visualize е добавянето на допълнителни материали, в това число и от NVIDIA MDL. Наистина доста голямо улеснение, което ни позволява да добавим допълнителни текстури от една наистина голяма база. А като говорим за текстури и за изображения, какво по-хубаво от това именно на този индийски празник да се говори за това нещо, празникът Холи. Но нека продължим нататък, а именно сега виждате и изображението, което спечели състезанието за стартов екран на 2018 година, така че ще го виждате вече дълго на вашата SolidWorks 2019 версия. Ами приключваме с SolidWorks Visualize. Това бяха част от нововъведенията, наистина доста повече са те. Вижте, опитайте се да разгледате SolidWorks Visualize, ще ви хареше продуктът, впечатляващ е. Така, приключваме и с третата тема, свързаща ни с иновациите. А именно следващото нещо, което ще разгледаме малко резюме, а през това време бих искал също така да помоля хората, които имат въпроси, нека ги задават в вебинара, ние ще се стараем да отговаряме мигновенно.
Така че насладете се на резюмето за видеото и ще се включим пак след няколко минути. Да, преди да пусна видеото с резюмето, искам първо да благодаря на Вили за добрата презентация. Искам да кажа няколко допълнителни неща. Първо, в момента налична е последната актуална версия на SolidWorks 2019, сервизен пакет 2.0. Всеки един потребител в абонамент може да бъде да се изтегли от сайта на SolidWorks сервизен пакет 2 и да си го инсталира, да се обнови на последната актуална версия. Препоръчваме го, пакетът е стабилен, така че спокойно може да се обновите. Друго, което е, в някои от вас забелязаха, че опцията Enhance Graphics е все още в бета режим. Това е така и в сервизен пакет 2. Надяваме се, може би, за сервизен пакет 3 това вече да не е бета. Но за момента и с тази опция също не сме имали, не сме срещнали някакви проблеми, така че спокойно може да я използвате и нея. Та сега нека пуснем и видеото. Така, показахме ви SolidWorks 2019 и неговите нови възможности в съответно тези три точки, които виждате на вашия екран, с които може съответно да решите вашите предизвикателства, свързани с проектирането, лесно да се справите с поставените си цели и да постигнете някакви много-много добри резултати. Благодарим ви за вниманието. С това нашия вебинар приключва. Очаквайте най-скоро време на нашия сайт запис на този вебинар, така че всеки, който не е успял да го гледа, може да го види или съответно, ако искате, може да го повторите. Ако възникнат някакви въпроси, може да свържете с нас. Повечето от вас знаят нашите контакти. За тези от вас, които ги нямат, на сайта www.ditra.bg също може да намерите контакти и да се свържете отново с нас. Ще останем още няколко минути в приложението GoToWebinar. Ако някои още всякакви въпроси, така че те сме още 5 минути на линия. Благодарим ви и до нови срещи.